различни цензури. Цензурират ги? Да. Как? Просто нямат възможност да се активират за някой филм или сериал. Актьори, които едно и чрез социалните и те буквално изчезват. И от филмите, и от сериалите, и буквално нямат достъп вече до това. Вие разчитате сякаш да си оправите регионално проблема. Нямаше знамена на Европейския съюз. Не. Това беше конкретно от сърбите, от нашите млади хора. Да, ама те не искат ли Сърбия да е част от Европейския съюз? Ами, според тях на Сърбия това няма нищо значимо да донесе. Защо? Ами защото според тях проблемите са в самата държава, а не извън държавата. Самодостатъчни ли сте си? Тоест, доколко обществото вярва, че може само да се справи с една корумпирана власт, да сложи хора, които не са такива и да заживее щастливо? Ами, разчитаме на младите хора, защото ги смятаме за бъдеще и смятаме, че те имат достатъчно енергия да оправят ситуацията в държавата. Как ще оправят? Ами, първоначално да се исканията реализират. След това